Аз съм доктор Аделина Рожина и работя като неонатолог в Втора Магия болница Шейно в София. Това е Макси, той е на 2 месеца и днес с него ще ви покажем и разкажем някои основни неща за съня на бебето. И ще ви покажем също как е здравословно то да спи и как това спомага за неговото благоприятно физическо и невропсихическо развитие. Когато започва оборудването на детската стая и подготовката за новороденото вкъщи, много малко внимание се обръща всъщност на спалното бельо. А това е една изключително важна част, тъй като бебетата, особено новородените, спят по над 16 часа на ден. Затова материите на чаршафите трябва да бъдат естествени и подходящи за нежната бебешка кожа. Препоръчително е бебето да се поставя да спи легнало не в горния край, а по средата на леглото, което не позволява по време на съня си или през нощта той да се смъкне и да отиде в долния край. Изключително важно е ръчичките винаги да са отвън, както и главата, тъй като бебетата се охлаждат и регулират тяхната температурата си посредством кожата на ръцете и на главата. Хубаво е завивката да бъде подпъхната отстрани, за да осигурим по-голяма безопасност на съня. Световната здравна организация препоръчва бебетата да спят преимуществено по гръб, но ако вашето бебе се чувства комфортно по корем или на ляво или надясно, няма проблем, просто не го оставите само, трябва да бъдете винаги около него. За оформянето на главата на бебето, особено новороденото, е важно главата да бъде в различни позиции, сравнително еднакво време, по време на съня си. Ако забележите, че бебето обръща преимуществено главата си наляво или надясно, това най-вероятно се дължи на стимули, които той има от едната или от другата си страна. Тоест прозорец, детски играчки, цветни тапети и така нататък. Забелязвайте на коя страна се спива. Когато главата е обърната надясно, както е в момента, и бебето се спи, и ние искаме да обърнем на тила си, съвсем лекичко обръщаме главата и отново го успокояваме. Ако е трудно да я задържи по този начин, може да подпрели от едната или другата страна с пелени. По същия начин, съвсем внимателно, я обръщаме и на другата страна. Кълъвката за възглавница е аксесуар, който няма да ви бъде нужен първите 12 месеца от живота на бебето, но е хубаво да я имате, тъй като ако бебето повърне или върне мляко след хранене, доста лесен начин да я смените, вместо да сменяте цялото чаршафче. Относно чаршафчето на бебето, подходящо е то да бъде с ластик, защото по-лесно се сменя и защото е по-безопасно. Чаршаф, кълъвка за възглавница и завивка са трите ви необходими неща. Не е хубаво в леглото на бебето да има играчки, шишета и други аксесуари. Обиколника е по желание, но трябва да съобразите неговата твърдост, да не е мек, просто да е малко по-твърд, защото ако бебето добре главата си там и материята е много мека, има опасност от задушаване. И не забравяйте да вярвате в себе си, така както бебето вярва в вас.